Искам на Дурклейн. Е така до... до 20 минута най-много до дракона да мърдаш. И биеш яко миньоните, яко се биеш миньоните. Кебабче. Пепи седи тук, обуш. А Пепи, тема... Ела в гуша. Трябва да имаме дете спидран. Трябва да имаме дете спидран. Е така. Е така пред всички. Как се моето уче? Как се моето уче? Тоби, чакай го истина.